които учителя е прибивал в Търново. Също и снимков материал на както къща на Завета, така и къща на Опълченска 28. Зеленка 28, понеже говорим за Опълченска и нали, това е в атмосферата. Нали. Зеленка 28, дома, който се построява през 1911 година на двама от учениците на учителя, от първите, Константин и Елена Еларионови. За щастие тази къща е запазена. Тук има снимка на къщата. И към момента е къща за гости Виталити. След възстановяването на къщата, реновацията, запазиха облика й. И може би тази къща е една от местата след Опълченска, може би и второто, където учителя най-дълго е пребивавал, като изключваме Изгрева. Така че тази книга, имаме достатъчно бройки за всички, които присъстват на събора, също и на екипа, който представи работата на Опълченска. Тази информация тук може да се ползва и ние също може да добавим друга, която ни е известно в Търново, за да дадем своя принос. В тая връзка, понеже говорим за книгите, тази книга я представяхме миналата година по-подробно във връзка с съборите, които са провеждани в Търново. Тази година представянето е кратко, за около 15 минути след обяд. Освен тази книга, имаме още една, която благодарение на сестра Мария и всички, които са я подкрепили. Тя е някъде тук, Мария Христова. Също е издадена, нали, напечатана вчера, окончателно, нали, буквално. Във връзка с това има още няколко книги, които всъщност са на разположение и се раздават. Който иска, може да си вземе. За книгите, едно уточнение само, тази и останалите книги, които са вътре без Библията, за която Мария ще говори след обяд, и тази книжка на Константин Златев. За тези, които не са запознати, като са влезли в трапезарията, има касичка малко по-навътре в дясно, пише за издаване на Словото. За тази книга тя е в едно кашонче, има все още бройки, някой ако няма може да си вземе. Има отделна каса, тия пари се изпращат по други начин, тя е в самото кашонче. За тази книга, за Библията на учителя, парите, който иска да дари, всички книги са безплатни, по дух, който вдъхновение, колкото иска някой да даде, те трябва да се дават лично на Мария, защото тя всъщност има и бъдещи планове да издава други книги. И тя е намерила средствата от приятели на, нали, от страната и чужбина, вероятно. Да, ето това е Мария. Да. Който си вземе такава книга, иска да дари, просто на нея трябва да се дадат парите. Тия уточнения трябваше да ги направим, за да има яснота да ни казваме по-отделно. Това е, което исках да кажа. Благодаря. Може да. Трябва да дадам думата на председателя Христовата, все пак да кажа вече. А, микрофона на... Микрофонът е... Той... От Данчо Кандулчев ме подсети да кажа още две думи за Опълченска. Цени няма, благодаря много, няма да има цени в бъдещия музей на Опълченска. Микрофон, че има. Да, чува се. Изобщо не знам как става. Така, няма да има цени в бъдещия музей на Опълченска, тъй като до сега всичко, което се е случвало, е благодарение на даренията на приятели. Приятели, съмишленици, българи, живеещи в България или в чужбина, от братството и извън братството, наши колеги, приятели, вие,
хора от цяла България и от целия свят до момента с повече или с по-малко са ни подкрепили. Финансово благодарение на тази помощ ние сме стигнали до тук, където ви показах. Всеки, който дойде на Опалченска, ще види вида на къщата. То наистина не може да повярваме откъде сме тръгнали. Но от тук нататък няма. Всичко ще продължи да съществува тази къща с дарения. Няма да има цена, която да снижи ценността на това, което може да преживеем там. Този обмен, който се случва на Опалченска, е възможен точно защото той е абсолютно непосредствен. И така ще бъде. Това е то. Това е. Май да. Само да кажем, че Христо, Мартин и Борис извършват колосална работа по преработване на цялата информация до сега, която е в сайта на Общество Бяло Братство. Подреждат се категории, правят се абсолютно нови неща, вкаран се материал. Така че всичко ще бъде много ясно и подредено и ще бъде като човек, където иска да бръкнеш, вземе информация, актуални събития, филчета, снимки, всичко се подрежда. Христо, Мартин и Борис няма ги, но... Браво! В основата на бъдещата визия на сайта и намиране лесно и бързо на информация. Само това искам да кажа. Учителни на Опалченска, което ще се слага. Благодарим. Благодарим. Благодарим ви на всички. Благодарим. Много ви благодарим.